В новините днес, кои училища влизат в реновирани сгради, къде предстоят ремонтни дейности? Педагогическия факултет влиза в обновена сграда. Онлайн преброяване 2021 и данните за област Стара Загора. Уважаеми зрители, добър вечер! 14 септември гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Три старозагорски училища започват новата учебна година в приемни училища заради предстоящ ремонт на собствените им сгради. Това са Средно училище Васил Левски, Средно училище Христо Ботев и Професионална гимназия по облекло и хранене Райна Княгиня. Те ще учат съответно в професионалната гимназия по механотехника, 9-то основно училище, 11-то основно училище и основно училище Георги Райчев. В правният мир от 15 септември вече не съществува първо основно училище, което се влива в Средно училище Христо Ботев. Три старозагорски училища започват новата учебна година в приемни училища заради предстоящ ремонт на собствените им сгради. Три са сградите, които ще бъдат ремонтирани в Стара Загора. Третата е професионалната гимназия по облекло и хранене, но понеже тя е със средства, на които се управляват по проект на Министерство на образованието, но все пак ние като община оказваме пълно съдействие. И така, това наложи в летните месеци известно напрежение, защото при всеки един ремонт се налага пребазиране на училищата, чието сгради ще бъдат ремонтирани. В годините, в това управление на кмета Живко Тодоров, сме ремонтирали 17 сгради учебни. Наложила съм един принцип. Там, където е ремонтирана сградата, да не пребазираме в нея ученици, защото от други училища, защото всеки пази своето си с особено отношение, не се така достатъчно добре опазва инфраструктурата. Напрежение има в 11-то основно училище, тъй като сградата е още не ремонтирана, а се налага да приемат ученици от Средно училище Христо Ботев. Другите ръководства на училища са подходили с разбиране. В този смисъл изказвам абсолютна похвала, благодарност към колегите, които са приемащи училища. Господин Широв в училище Георги Райчев. Те приемат изцяло професионалната гимназия по облекло и хранене. Там са големи ученици, които ще бъдат горе. Господин Колев, Стоян Колев на професионалната гимназия по механотехника. Там за ента поредна година ние местим някой. Там беха 9-то основно училище Иван Вазов, професионалната гимназия по строителство и архитектура беше цялата година миналата. Да. И сега там ще бъде училище Васил Левски. Създаде се известно напрежение с опасение на родителите, не без провокацията на ръководството на 11-то училище, в 11-то училище, че там ще местим училище Христо Ботев. Училище Христо Ботев от утре, 15 септември, става приемник на първо основно училище и в правния мир това ще бъде Средно училище Христо Ботев. Тоест, да. Първо основно училище вече няма да фигурира. Предстои изграждането на столова в двора на второ основно училище. Там все още се търси решение как да бъдат консервирани археологическите разкопки, открити при изкопни работи за строеж на физкултурен салон. Изцяло реновираната сграда на Педагогическият факултет на Тракийския университет беше официално открита от ректорът доцент Добри Ярков и декана на учебното звено професор Таня Борисова в навечерието на големият християнски празник Кръстов ден. Сградата е санирана със средства на университета на стойност 680 000 лева. Закупени са близо 50 нови климатици, изцяло подменени, оборудване са два компютърни кабинета и са отремонтирани санитарни помещения със средства на факултета. Бижутата на обновената сграда са ефектни знамена, светещи в цветовете на националния флаг и на знамето на Европейския съюз. Ректорът доцент Ярков заяви, че всяка една стъпка, която прави университета, е крачка към признанието Тракийски университет Стара Загора да бъде обявен за първият зелен университет в България. Откриването беше съпътствано и с посрещане на първокурсниците във факултета с музикална програма и представяне на професионалните направления и специалности
специалности. Педагогическия факултет на Тракийския университет е втори по рейтинг в страната. Тази година бе изпълнен изцяло предвидения държавен прием от 220 бъдещи учители и са приети още 30 в платена форма на обучение. Продължаваме с темата COVID. 1998 нови случая на заразяване с коронавирус и 139 починали са регистрирани в страната за последните 24 часа. Това сочат данните, публикувани в единният информационен портал. 117 са новозаразените в областта, 135 души са починали. Другите новини. На 22 юни 2021 година община Стара Загора стартира приема на документи за кандидатстване на безплатна подмяна на стари отоплителни уреди на дърва и въглища с нови на газ и пелети по основната фаза на интегрираният проект «Българските общини работят заедно за подобряване на качеството на атмосферният въздух» по програма LIFE на Европейския съюз. Срокът изтича на 1 октомври. До края на месеца могат да се подават документи за кандидатстване за подмяна на старите отоплителни уреди на въглища и дърва с нови на газ и пелети. Това може да стане всеки работен ден от 9 до 17 часа в центъра на общината за прием за документите на адрес Стара Загора, булевард Цар Симеон Велики, 107 партер. Кандидати, които са подали документи за участие в пилотната фаза на проекта и са включени в резервния списък, се класират по право за участие в основната фаза на същият имот и за същото отоплително оборудване, за което са кандидатствали за подмяна на отоплението на дърва и въглища през пилотната фаза. В случай, че желаят да продължат участието си и в проекта да им бъде подменено отоплителното оборудване през основната фаза, тези кандидати трябва да посетят офиса на общината, където да потвърдят желанието си чрез подписване на декларация по образец. Срокът за прием на документите изтича на 1 октомври 2021 година. В рамките на основната фаза на проекта се предвижда да бъдат подменени старите отоплителни уреди на дърва и въглища на 967 домакинства, които са включени в териториалния обхват на въздействието на проекта. Допълнителна информация и документи за участие са налични на сайта на община Стара Загора и на електронната страница на проекта. Подмяната на старите отоплителни уреди с по-екологични такива ще допринесе за значителното подобряване качеството на въздуха в Стара Загора. Общината призовава всички заинтересовани граждани към активност и участие в проекта. 7837 домакинства с 18282 лица в 7343 жилища са се преброили онлайн в Старозагорска област към 12 септември. 146 са временно присъстващите във всички старозагорски общини. Според данните до момента броят на жените е по-висок от този на мъжете. Преброяването по интернет започна на 7 септември, припомнят от Статистическо бюро Югоизток. Най-много са се преброили домакинствата в областния град – 5248, които са разпределени в 4958 жилища. 12306 са лицата в тях, а временно присъстващите са 101. 5758 са мъжете, жените са 6548, а 101 са временно присъстващи в града. 3897 са преброените до момента онлайн лица в община Казанлък. Те са разпределени в 1549 жилища, домакинствата са 1663. Едва 24 са към момента временно пребиваващите лица. Най-малко домакинства по 15 са се преброили в общините Николаево и Опан. 13 са преброените жилища в Николаево срещу 14 в Опан. И в двете общини няма временно присъстващи лица. Такива не са отбелязани в преброителните карти в общините Братя Даскалови и Гурково. Преброяването на населението и жилищния фонд в Република България се провежда веднъж на 10 години, както и във всички държави членки на Европейския съюз. Данните се използват за вземане на ефективни решения при разпределяне на финансови ресурси в различни области на обществено-икономическия живот на страната. Те са в основата на разработването на национални и регионални политики, което превръща преброяването в общонационална задача.
Регионален исторически музей Стара Загора организира кръгла маса по повод 180 години от откриването на първото светско училище в Стара Загора. Събитието ще се проведе на 17 септември от 10.30 часа в Лапидариум в Регионален исторически музей Стара Загора. Научен ръководител професор Вера Бонева. С по-малко происшествия спрямо миналата година посрещат професионалния си празник старозагорски огнеборци. 32-ма служители от Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Стара Загора са наградени по повод професионалният празник на пожарникарите 14 септември. 581 са възникналите до момента происшествия спрямо 622 за 2020 година. Все още не е приключил пожароопасния летен сезон. Сега е и сезонът за приготвяне на зимнина. Дежурният пожарен екип реагира на 3-4 сигнала дневно, допълни главен инспектор Антон Колев и призова хората за повече отговорност. В навечерието на професионалния си празник 32-ма пожарникари от Регионална дирекция на пожарна на безопасност и защита на населението Стара Загора бяха наградени за проявена инициативност и постигнати високи професионални резултати. 18 от тях са служители на районната служба в Стара Загора. Наградите връчи директорът, комисар Стоян Колев, на тържествена церемония, която се проведе в двора на дирекцията в областния град. Съвместна изложба на Петър Петков и Николай Коев ще бъде открита утре, 15 септември, от 18 часа в Старозагорската зала Байер. В експозицията са включени близо 50 живописни рисунки и скулптури на двамата университетски преподаватели. Творбите са сътворени през последните две години и изобразяват моментните състояния на авторите. Изложбата може да бъде разгледана до края на месец септември. Старозагорската ученичка Яна Илиева от 11-ти клас на професионална гимназия Ромен Руан и национална състезателка по спортно ориентиране спечели 3 медала на Балканиадата в Загреб, Хърватия. Яна заслужи доверието да представи България с по-високата за възрастта и група жени до 20 години и бяга във всички дисциплини – средна дистанция, спринт, дълга дистанция и щафети. Яна Илиева спечели титла Балкански шампионат в щафетите с отборници Яна Пенева и Карина Георгиева. Така златните момичета в група жени до 20 години допринесоха за крайната статистика от 5 златни, 1 сребърен и 1 бронзов медали от щафети за България. Яна Илиева завоюва сребърен медал на дългата дистанция, спринта спечели бронзов медал, а на средна дистанция зае почетното 6-то място и се качи на подиума. С това Старозагорката продължи успешното си представяне от 2019 в Молдова, където стана балкански шампион с 2 златни медала в дисциплините спринт и дълга дистанция. Представянето и на двата форума я утвърди като един от най-добрите млади таланти в Югоизточна Европа. На Балканиадата в Хърватия националният отбор на България се класира на първо място с общо 32 медала. Второ място е класирането по нации Z – Румъния, а трето – Турция от 9 участвали държави. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече новини може да видите в сайта ни загоранец.бг. Спокойна нощ!